традициите в Българската православна църква. Митрополит Антоний току-що донесе зелената патриаршеска мантия. Святейший български патриарх Твой, Господи, облекутся в правду и преподобни. Сега Варненски великопреславски митрополит Йоан донася епитрахил. Той изобразява Божията благодат, която носи или която е върху духовника, в случая нашия първоиерарх. И така зеленото е станало символ на патриаршеските достоинства и в всички тези славяноязични църкви. Нашата е най-древна. Защото е най-древна. Невраковски митрополит Серафим донесе омофора. Най-силният от символите на традицията на българската православна. Прави разпознаваем този духовник, който е пръв между равните. В Светия Синод патриарха е пръв между равните, но през тези външни символи, белези, ние го разпознаваме като първоиерарх. Бялото було символизира не само духовната чистота на личността, а най-вече чистотата на православната вяра и нейната непорочност. Аксиос! Worthy! Той достоен!